момента сме във Варшава, Полша и се вълнувам изключително много, защото снимаме фотосесия за новия парфюм на Avon. Вълнението ми е още по-голямо, защото имам възможността да бъда заснета от един от най-добрите фотографи в света. Има много чувствен и много женствен аромат. Нещо, което ми хареса и ме привърза към парфюма. Много приятно се слива с кожата. Не само с кожата, и с настроението на една истинска жена. С нейния характер. Това, което много ми харесва, е, че има една интересна палитра от аромати, които се преплитат в едно и правят много убедителна синергия. Аромати, които сами по себе си са различни, но заедно, обединени, дават един завършен образ. И това ми напомня на характера и силата на всички истински дами, които успяват да съчетаят категоричност и нежност, женственост и сила. И това може би тази представа, която ми създава аромата, затова усещам толкова своя, защото си мисля, че истинската жена има тази комбинация от качества. Аз много харесвам цитрусовите нотки в аромата, портокал и мандарина, които обаче по много интересен начин си общуват с флорални нюанси. И аромата на дърво, който също се усеща, и на муск, който ми напомня малко за Ориента, всъщност завършва тая красива картина. Чувствам се много добре, като част от голямото семейство на Avon. Не само защото Avon е лидер в това, което прави, има моето възхищение, а защото това е компания, която се грижи за милиони жени по света. И то не е само да изглеждат по-добре, да бъдат по-красиви, а и да бъдат по-здрави. Това е едно страхотно преживяване за мен и съм много щастлива, че го имам.